Здравейте, приятели! Моето име е Костадин Вълков. Днес искам да нищим една много интересна тема. Къде предпочитате или мечтаете да живеете, в къща или в апартамент? Моето мнение е, че къщата е хубаво нещо. Аз с моето семейство живеем в къща. Наистина ти дава простор, свобода, въздух, но къщата е доста трудемко нещо. Къщата е за хора, които могат да си го позволят. Нямам предвид финансово, далеч съм от това нещо. Си го позволят като време, защото за да поддържаш и един дом, трябва да имаш и свободно време. Особено пък през летните месеци, тъй като имаме райграси, лигуструми, щамполни бетони, това иска през 3 дни косене, миене, доста работа. В течение на времето ставаме все по-ангажирани с моята съпруга и не остава все по-малко време за това нещо и виждаме колко е трудно. Затова в днешно време, когато младо семейство тръгва да си купува имот, трябва хубаво да помисли дали да си купи апартамент или къща. Трябва да си представи живота за напред, с какво иска да се занимава, колко свободно време ще има, за да не се превърне тази къща в тежест. Менталитета на българин е такъв. Той иска грандоманско, иска всеки къщи, много имоти и така нататък. На Запад това нещо не е така. На Запад в къщи живеят само богатите хора, но истински богатите. Защото за тях къщите, техните имоти са спокойствие. Те след работа се прибират и се почиват там, наслаждават се на имота си. Защото имат градинари, имат хора, които им готвят, които им чистят, наистина могат да си го позволят. Докато тук всеки иска да има все по-голям имот, все по-голям двор. Реално как ще го поддържа, дали ще има време за него. Тези въпроси не си ги задава преди да купи имота, а почва да си ги задава след като го купи, което не е правилно. Докато в апартамента също има много големи плюсове. Върткаш ключа, затваряш вратата и до там. Имаш общи части, имаш покрив, каквото и да стане. Поддръжката е обща на имота, нямаш поддръжка на двор, нямаш косене на треви, миени с макучи и така нататък. Това нещо, което го отделяш в работата в дома, може да го отделяш това време за разходки с семейството, време с децата, с жената. Затова напишете отдолу в коментарите вие къде предпочитате да живеете и защо.